Причината да се доверя на продуктите на Aquasource беше големият ми син Никола преди повече от 6 години, когато щеше да тръгва първа група в детската градина и просто исках да избегна това, което слушах около мен, че децата ходят една седмица, две са вкъщи и този кръг се повтаря постоянно. Aquasource намери мен, понеже съвсем случайно моя много близка приятелка ми сподели за триъгълника на здравето, коластра, зелена енергия, есенциални масни киселини. Споделила съм ви за него. И аз просто казах да. Това мога да кажа към днешна дата, че е едно от най-правилните решения, които съм вземала за моето семейство. Няма как, когато съм доволна от продуктите и ги давам на едното си дете, да не ги даваме на другото. Когато Криската се роди, при него започнах доста по-раничко, от ден 5 с пробиотик бифидо, за да се спасим от коликите и безсънните нощи. В течение на времето му включвах всички продукти, подходящи за неговата възраст. Той завършва скоро първа група в детската градина и съм много доволна от това, което забелязвам. Отсъства, не казвам, че не боледува, боледува от време на време, но се справяме с хомеопатия и увеличени дози на продуктите на Aquasource. С баща им също сме достатъчно важни, смятам вече, докато в началото бяха децата. Сега знам, за да са добрите, за да сме продуктивни дни и всичко вкъщи е наред. Ние също трябва да се чувстваме добре, да обръщаме внимание на собственото си здраве, докато сме здрави. Приемам и аз продуктите, приема ги той. И ние можем да се наречем едно супер доволно 4-членно семейство от продуктите на Aquasource.